Делфинариум. Значи Пикадили парка е много изуитски са мина на нещата, защото ако се гледа по, по геометрия, би трябвало и Пикадили парк е също в парка. Защо там е разрешен достъпа? Разрешава се, примерно сега в момента, достъп до някои неща, примерно детски градини, да се оставят децата. Те нямат паркинг и нямат нищо. Просто с един аршин не се мерят нещата. Би трябвало първо никаква, кое искаме. Общината има 3 декара площ. Вътре в градината? Вътре в градината, много близо до този стопор, където са сложени. До кой, който е на... На Салтанат. Да. Има 3 декара площ. Значи въпрос на 10 минути, на 10 минути, казвам, за 10 на дена може да се организира един чудесен паркинг. И да се реши този проблем, едновременно общината да печели пари. Сега в момента, просто по-компетентни хора могат да отидат и да проверят колко лева плаща общината за този пост на полицията. Нашите изчисления са около 300 000 лева на година са парите на всеки един от нас, които са събрани. Се дава на полицията да се пази нещо, което е абсолютно безмислено. За прищявката на някого, че да няма някакви автомобили. Какви автомобили? Ние си имаме паркинги, които застават на нашите паркинги. Ние сме против колите да застават на зелените площи. Ние се занимаваме именно с това нещо. И най-грустната ми работа е една кола да е видя на тревата застанала. Има си тогава авторизирани органи, има паяци, има зарегулирани, те да бъдат наказани тези хора. Откъде на къде ще се прехвърля проблемите от болната на здравата глава? И защо тези хора ще остават на улицата? Това са фамилни фирми, които са си изградили авторитета на базата не на някакви партийни величия, не на базата на някакви банкови кредити, не на базата на някакви тъмни пари. Ами изградени са на база на собствения труд, на тяхната, на фамилията и на хората, които ги окръжават. Това са едни честни, хубави хора. И сега дайте да им отрежем главата, защото само те останаха в тази страна. Тук ти знае Европа. А вие сте там от градинския център? Аз съм на Мимоза, да, собственика на Мимоза. А името ви, извинявайте, не се Моето име е Мардик. Мардик, да. Няма значение, аз съм Мардик, те ме познават всички в този град. От 89-та година съм в този бизнес.